Сега записваме. вече снимаш, да. И какво? Ще разхождам се в Key West по дъжда. Чай да видим с кой се разхождам. Пушиш ли още? Не, а ти? Не, а ти? Джет Джеферсон, Кортрум. Съда? Това са, да. Да, виж къщи всяки. Само не го обръщай на страни, защото... Добре, няма да го обръщам настрани. Петлите. Защо са толкова много, бе? Виж, и там под сградата има петел. И бахти, какво става тук? Има някакъв символ за Key West. Не знам, може би. Ко. И кокошка има. Very strange, гага. Той банка ли е ICT? Това? Виж, First State Bank. Прилича на макетна къщичка. Къде гледам? Представяш си наистина да е нещо такова? First State Bank, бе. Но защо са такива манички къщурки? Защото винаги май е било такъв стила тук. Какво става тук? Кошарник. Мучо! Виждаш ли ги? Не? Малки пиленца. Къде са бе? Да. О, майката. Защо вали? Не че вали гадно, ама... Какво бе? Какво бе? Hello. Така. Хоп он, хоп хоп. Много. А пък кой крипи? Заболено в тръволяци. Храсти. Ето не. Почнете. В Аруба ходим насред игуани, тук ходим насред кокошки, петли. Влакче. Ама фане между другото, мисля, ако remember би трябвало да е без пари. Не се знае на къде отива? Ще питаме. Capital Bank. Capital Bank. Whatever. Ме държат тук са яки. А не е тротуара. А? Стиба викам тук зелената, не е тротуара. Не бе, ето. Аз просто съм го насочила към мене. Там нещо мига. Каква марка е това? Печка на някакъв. Много странна емблема. Понтиак. Понтяк. Alright. Добре, че го изтърва. Да не съм. Ти. Това вече е крипи. И бахте дървото. Аз тъй като съм голям фотограф. Направи му снимка. Панорамна. Карнивалските хавли. Готино. То не, няма се. Що? Ще мога да хвана цялото горе. Какво това ще? Кучмуки, доволен ли си? Доволна ли си? Аз съм доволна. Пих си ракличка. Аз сега съм доволен. Не като джет, ама. Сега с този джет, искаш да отдавя, искаш да отървеш от мен. Ти
беше крепи, не го видя. Въртай машина на решетка за това. Може да е затвора. И той ако е такъв дървен, само ще се напъне и ще го издухам. Ето ще спак ще си. Двахте страните дървета. Ще много яки. То сигурно тук се държат отключено. Много ясно. Дали? За какво заключат? Може да вляза. Кой има там? И някакъв як квартал. Някакъв квартал, ама ще изпуснем кораба. Това вече е яка кола, Lexus. Шарап. Ташак! Тюха. Той толкова тежък клип ще се получи, че сигурно и такова. Няма го качаш. Сигурно YouTube няма да иска да го кача. А дърветата какви са странни. Това сигурно детска градина. Колко е часа? 3 без 15. Not good. Мали, ако се прибираме с последните гости, познай. Това е Пеган, което е достатъчно голям. Достатъчно голямо, ама хубаво, че сме с 500 по-малко. С 500 са ни по-малко гостите. Ясно е това е цялото. Каквото? Дай да минавам ремонт прави. О, най, порхоляк. Аз викам да го спра клипа. Покажи се себе си. Какъв съм ръпна? Ръб. Ръбла.